Най-важният урок, който научих в Nemetschek България е, че хората наистина имат значение. Културата, която самата фирма поощрява, е нещо, което ми допада и така през годините ме е държало тук удовлетворен. Всички вярват в теб, че ще успееш и рано или късно успяваш. Утрото е по-мъдро от вечерта. Просто понякога трябва всичко да взе вечерта и на другата сутрин всичко ще бъде наред. Това, което ме задържа в Nemetschek България, е възможността да запазвам баланса между личния живот и професионалния си живот. В същото време не трябва да забравяме да се забавляваме докато работим и да работим докато се забавляваме. Най-важният урок, който научих в Nemetschek България не е важно какви проблеми бориш, а с кого ги бориш. В Nemetschek България работи от 15 години и това, което ме задържа е, че си задаваме важните въпроси. Не каква да е технологията, не колко е голям проекта, не колко хора да наемем, а как да свършим работата по възможно най-добрия начин. Започнах работа 1 юни 2010, а нещо, което ме задържа, са хората, с които работя, естеството на работа, а и да не забравяме, че шефа ми е от Берое. От 7 години съм в Nemetschek България. Нещо, което ме задържа всъщност е културата. Културата е съвкупност от фактори, които са самия начин на работа вътре в компанията, хората, екипите, прозрачността на самата компания. Всичко това просто трябва да се изживее, за да може да се разбере. Това, което научих и беше най-ценно за мен, е, че да работя по нещо, с което намирам за полезно за други хора, е много удовлетворяващо и така се прибирам с усмивка вкъщи и се чувствам горд с работата си. В Nemetschek България съм от 13 години и това, което ме задържа тук на първо време са технологиите, до които имам достъп, които ми помага да съм по-добър програмист и възможността да мога да предам моите знания на моите колеги, което ми носи допълнителна удовлетвореност и прави нашата среда малко по-приятна за работа. Ще станат 15 години скоро, след някой месец. Приятелската атмосфера, колегите, и звучи много банално да кажа фирмената култура, обаче просто тук си имаме някакъв наш дух, който не бих го сменил. Защото предавам опита си на младите ни колеги, от които между другото научавам страшно много нови неща.